Той е работил 2-3 дена при мене. Значи моите пари пак отиват, преди те идват тук. Ей, сега ще коста. Подарява 80 лева от семейство му да е жив и здрави децата му. Чакай малко сега. Асанчо, кой ти каза да си? Камазурна, аз като казвам това си. Сега сумите. От мене! Накрая! Иля Санчо. 50 лева от тачето и от реното да са живи и здрави. От баба Гюла и от кутето 50 заедно с майка си. Норден братовчет 50 семейство и кака Мелика още 50. А Санчо, или хубав поздрав за цялата маса моето. Колега заслужен майстор на спорта. От Бейханчо на бати Веско сина му, на редиста, 50 лева. 50 лева от повара на Илчо. И 100 лева от бати Шинаско. Живи и здрави, и хубав поздрав. Чакай малко, Мариане. Ага, първо. Бялата мечка, жълтата мечка. И ние хубав пичек се да буки тук да играе. И ние хубаво ви чекат това хубаво семейство да са живи и здрави.
Бащата, който научи всички музиканти в Левски да свирят и да си изкарват хляба. 100 лева от Перихан. Шефът на Дивчо. Да не забравяме, че Перико познава Пери в историята. Един поздрав за него. Какво да бъде? Асан Шеф, 150 лева. Каза да обявя, че тази музика, която слушате, е безплатно бонус от Зета. И подарява още 150 лева да са живи и здрави. Жане! Я ще бъде най-дъщен. И да са посъдили ми като работа. И продължава да същия кичек за шлапе лично. Айде. Ама ти няма да играеш. Една банкнота там на тази красива, на тази красавица, Бог да я пази. Тая банкнота няма да го прави. Ало, господин. Човека съм дал пъртра, бе не издал.
красива бъркота. Ало, извинявам се. Тази вечер сме се събрали. Моля се. Чакай бе, Асанчо, носа той часовник струва пари бе, брат. Аз на тази красива пиретка подарям 50 лева да е жива здрава, да учи, да отвори дебели книги и да живее в учение. Да. И сега искам моите 50 лева, искам един хубав хоровод. А Санчо знае. Дай Боже всички да сме живи и здрави. Майко, гади замана лего мерна. Гладах се с машината от това. Хей, 100 евро от сестрата и от зета на Гивчо. Гюлчето и Селио, белгийски пари заслужени. Браво! Какво да бъде за вас? Айде, къщи бе! Ама нема, Санчо продължава. Мариани. Да са живи и здрави. Пак милко ли? Айде, той е по-голям. Бившият шофьор на магистрали 50 евро. Недоспали денонощия. Най-добрият шофьор в града. 50 евро. Айде, какво да бъде? Aqui vem, lá tudo aqui vem.
Пожелавам много живот и здраве на Кивчо, на Зулието, на абитуриентката да са живи и здрави. Един бабен ключек, Асанчо, за бати мили и със семейство му. Един хубав поздрав, Мешито и Гюрал, дует. Специално за Елхан Захарно. Дайте микрофоните на сама. Кажи му за европейския шофьор. Нека да е жив и здрав. Специално за Харно, за неговата съпруга, за майка му, за баща му. На 25-ти Харно сме при тебе, цели оркестър. Жив и здрав. Харно пътува, той в Румъния. Благодарим на тия двата славея да са живи и здрави, все така кадърни. Казвам добър вечер на гости от Стамбул. 60 лева. Баба Бинка. Баба Тунка. Извинявай. Кажи какво да бъде. Обаче съм малко, обаче от сърце от душа, значи на сватбата ще се отвърна му повече. Значи, това са дядо Бето и дядо Дядо Беко и баба Куна от Стамбул. Дава ги от сърце. Каза на сватбата една голяма монета ще подари златна. Да е жив и здрав. 2012-та. Какъвът ме самостоятелно 40 лева. Да е жива и здрава. Най-хубавите красавици произвежда в града. Оранжерейни. Общо 160 лева от семейството. Той не взе да разбира. Гале, тяхното семейство, какво дава 100 лева? Така? Ано, мама да купа
Казах 100 лева от него, от семейство 60 лева, това тук общо 160 лева. Така. Ферихаччо. Да? Добре, изкарваме един кючек и се тръгваме. А Кивчо, Ферихаччо, един кючек, да изпратим гости от Стамбул да са живи и здрави. Вей това драиста. Имаш микрофон да не искаш. Къде е чантата? Касата. Касата. 50 лева за жането. 50 лева за фането. А видайте защо? Да няма сравнение. За няколко пилита на грил. Кой шумаките шамалко за не днеска? И ти уриши. Аре, фането, жането да играе.